Една от пострадалите е Милена Неделчева, която е началник на отдел за крила на детето. Тя коментира, че бащата създавал ежедневно конфликти. Поредният бил вчера, докато социалните работници изпълнявали служебните си задължения по връщане на малолетното му дете на приемен родител. Когато разбрах, когато му казахме, че днес той трябва да предаде детето, направо се смени физиономията му, изражението му, той стана просто неузнаваем. Хукна нагоре, където беше детето с психолог, където си играеше през това време, докато ние провеждаме срещата с бащата. Започна да влачи детето буквално. И ние се опитахме да защитим детето, да спрем детето и той съответно ни нанесе така удари на мене и на един от социалните ми работници. От закрила на детето се обясняват агресията на мъжа с това, че не успял да вземе голяма сума заради заболяване на детето си. Имаме основание да смятаме, че детето поради честите боледувания е освидетелствано от ТЕЛК с 50% с диагноза астма. И той трябваше да вземе така една доста солидна сума за това дете, и която той точно когато трябваше да вземе, ние в същия момент изведохме детето и той не успя да получи средствата, които наистина са доста големи. И предполагам, че оттам е и голямата агресия спрямо нас, но той по принцип е агресивен, той е контингент на полицията. Заради тежката работа и постоянните заплахи от страна на родители, служители в отдела постоянно напускали. Нямаме охрана, нямаме, как да кажа, подкрепа. Ние сме сами, няма камери, нямаме супервизии, социалните работници напускат. Само днес трима социални работника си подаваха молби за напускане. По случая с последното нападение в отдел за крила на детето е образувано досъдебно производство.